Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Будила и днес ще играем в сервера на Будилчо, който се казва Bodil Games. Да, ето, welcome to Bodil Games. For swag VIP stuff, go to the Bodil Games, да. Това е сервера, в който се намират Hunger Games. Но тези Hunger Games са по-различни, защото в тях има Lucky Blocks. И да, сега ще се опитам да мина джумпа, а пък, нали, не знам, не съм сигурен, но предполагам, че няма да играя играта все още. Ще има IP в описанието. Дали, IP ще има в описанието, ако нали искате да играете. Сервера е за премиум акаунти. Ако не сте, нали, премиум акаунт, ако нали нямате, не може да видите. Да, сега почвам да минаваме джумпа. Той има няколко джумпа, ли? Аз после ще отида в новия. Така. Така. Този сервер е много интересен, защото има всеки джумпове. Само главното, че няма чекпоинти. Трябва да си да имаш. Което според мен е много тъпо. Така, да. Ако имате, нали, VIP, може да изличите там горе в секретната стая. Лясно. Този джумп сега съм минал. Май ако го мина... дори не спринтих. Никога не мога мина този джумп. Тука. Нещо става. Да, сега ще минем другия джумп. Поне ще се опитам. Защото знам, че е много гаен. Искам само да видя. Добре, значи влизат. Това е добре. Всъщност не е телефон, дайте я влизам. Аз такова. Няма нещо. Добре, ето влиза сега едно. Тук винаги ми забува, не знам защо. Лагва едно и... Вот формат. Що става е? Искам да вотна. И да, аз както винаги пак не си избрах класното, избрах арена. Няма да потна. Какво? Той почва от тяло. Добре, нека ти играя тази игра. Винаги съм unlucky. Само да дори. Тия как ще ми щупяме чудно? Като то не може да се качиш. Добре, някои са много странни просто. Може би от тук. Не. Добре, как очакват да го щупя? Освен така. Да, бахти. Щупих 3 не можа да ги взема. Не. Бутчета. Сега ще се изхвърля. Половин май. Да. Изкачваме планината. Do you have faith?
Ох, добре. Арме. Но аз искам храна. Няма храна. Може пък това да има някакъв чист. Ей, там. Аз пак чест. Искам да кажа. Лъки блок. И да, пак повтарям, пишете в описанието, нали, ако искате да влезете, но нали трябва да имате време. Как очакват да отида? Там мани. Добре, то не може да се качиш никъде. Тук. Колко? То вече дет матч започва. Аз едва тук можа да се изсирам. Изключваме да стигна от бота. Има само 30 секунди вече дори това. Но ще бягам. Видите, то смапа отвратителен. Това лъки. Майка. 10 секунди и край. Ще загубим хора. Освен ако бягам, тогава ще видя. Един ма гони. Фак! Гледай как ма гони, бе! Поред со стима, бе! Вече дори не мога бягам. Бягай. Стима намира, бе, тапак. Стима намира, бе. Ечо как ма гони. Умри. Сега 100% нещо не пише. Опа. Нещо. Фак. Мисля, че ще умра, защото го ударя след калица. Това е. Айде още една игра. Така. Аре бе. Сървъра лаги много. Не знам защо. Предполагам, че ще го оправя този проблем, но много лаги. Ето, сега цъкам десен бутон. Не знам дали човек как го спомня. Нищо не става. Хората ни мърдат. Понякога дори ме изхвърля. Което е много гадно. Ето, цъкам и върху този смотан меч и нищо не става. Ето. Дано този път да успя да глотна. Защото никога не успявам. Ето пак лагна като свиня. Аре бе! Ето! Съкъм ти съм бутон. Нищо не става. Пак ми това малко. Добре, дай. Майко, защо? Хлебче, добре. Започнахме добре. Пера, това е флатбър нещо. Не, Виктор Джъм. Като цъкнете с него и скачате. Имате 15 изстрела. Кой е това? Майко! Добре, че имам регенерейшън. Край скача. Никой зад мене, добре. Меч! Добре. Започнахме добре, само у него лъки блок не беше. Така. Майко! Добавили са много, бе! Изобщо ми харесват. Махай се. Няма смисъл да ги бъркам. Като си изхабе 3 бучета ще се нахраня. Защото хляба храни толкова. Мога. Храня по-малко. Добре. Добре, тази игра започваме добре.
с които са мана. Всъщност той е яко. Така, Lucky Ball. Тият матча ще започне с малко и ние сме подготвили за него. Едем с пържолката. Така. Трима остана. Сам, че нямам броня, но нищо. Всичко е наред. Секунди, добре, може да ще може няколко. Само сега, ако умрем, майко... Flappy Feathers. Не, тото всъщност не е такова. Мале 30 вектор джъмпа. Добре, тази игра само лъки ми се падат. Само един налетен лъки. Така, готови сме. Добре бе, пак. Убихме го хора, ма сега ще бягаме малко. Давай ти бе! Останахме само ни двамата. Спокойно, имам 30... Убихме го! Спечелихме хора! Спечелихме! Така. Имам 115 болил points. Вау, защо толкова? Защото направих 2 кила и... Всъщност пак е доста. Но както и да е. Направихме го хора, спечелихме болил games. Това е добро начало за този сервер. Аз бях играл преди, пак съм печелил, но нали, не съм снимал. Този сервер е много интересен, може да влезете, нали, да играете. И да, доста добро. Сега няма шоп, но предполагам, че скоро ще има. Сервер е нов, мисля, че на 1-2 месеца. Може много по-малко, не знам. Да, доста яко. Все пак. Като победиш винаги ти става яко. Да. Дано да ме е харесало. Не знам сега клипа, мисля, че е с 30 фокуса. Но ще го направим, следващия епизод предполагам, че ще се повече. Да. Дано да ви харесал клипа, абонирайте и дайте повече на лайк. Ако искате да сядам още на сервер, нали, не само тоя, на който кажете. Ако искате да снимам, просто харесайте клипа, абонирайте, нали, най-главно напишете коментар дали искате. Да. И чао.